Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Димитър Георгиев се интересува, ще се отегли ли Кими Райконен от Формула 1 след края на годината. Честно да ви кажа, никога човек не може да даде категоричен отговор на подобен въпрос през август месец. Може би ще се отегли, но в крайна сметка нищо не се знае. Да, факт е, че в Алфа Ромео вече търсят негов заместник. Факт е, че Кими е на достатъчно сериозна възраст за Формула 1, че в началото на отпуската си отиде отново до Италия с цялото семейство вече там, където сключих брак с Минто преди 5 години, че вече гледа все повече към семейния живот и изобщо към вероятно някакъв тип дейности след Формула 1, но в крайна сметка все още, поне докато записваме това видео, реално в началото на август още, нещата не са съвсем ясни. Мисля си, че вероятно все пак Кими ще си тръгне от спорта с една наистина забележителна кариера и вероятно битката за неговата позиция тече с пълна сила, защото Алфа Ромео тази година може да не се представя достатъчно добре, но все пак това е един отбор, който има достатъчно стабилна структура, инфраструктура в Хинвил, в Швейцария, финансиране и вероятно ще има една добра пилотска двойка през следващата година и по-натам в Формула 1 с пилоти, които са различни от тези, с които разполага в момента. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.